Именно от Саиф Рахман се вдъхновява през есента на 2015 година и екипът на Heroes Wanted и реализира проекта "И аз мога да бягам". Днес обаче ще говорим за една друга благородна кауза на сдружението – Отсвети Великден. За нея ще ни разкаже първия ми гост в студиото днес, Иван Павлов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, благодаря за поканата. И така, деца без родителски грижи ще оцветяват яйца. Кога, къде и как? Да, това е идеята. На 30 април, това е Велика събота, от 10 часа сме в градинката пред Народния театър. Деца от домове без родителска грижа, но и всички деца, които желаят, могат да присъстват и да се присъединят към нашето боядисване на яйца. Освен, че ще боядисваме яйца, ще рисуваме картинки, рисунки с фломастри с водни боички, ще има и рисунки по асфалта. Миналата седмица Microsoft България така решиха да ни подкрепят в тази инициатива и ще организираме кратки курсове по програмиране за деца. Те са много приятни, много адаптирани. Специално за деца, които за първи път се докосват до компютри и до таблети. И надявам се, че ще привлечем към нашата идея и доставчици на велосипеди, така че да направим един истински детски празник. Аз мисля, че спокойно може да се получи колаборация с предишните ни участници, които пък се опитват да осигурят велосипеди на онези мълчугани, които си мечтаят за такива, но нямат. Така че след предаването обещавам да ви свържа и защо не да проистече нещо хубаво от това. Да. Но понеже споменахте и курсовете за програмиране, те пък кога ще се проведат? На същата дата или те ще се проведат на същото място, на същата дата. Това де-факто ще бъде част от целият детски празник, който организираме. Курсът ще бъде в продължителност може би около 30-40 минути. Ще има инструктори от Microsoft България, които ще обръщат внимание на всяко дете персонално и всеки, който желае, може да доведе баба си и дядо си и да посети този курс. Потърсили ли са ви досега? Колко деца очаквате да дойдат? Осигурили сме 200 яйца и много ще се радвам, ако не ни достигнат. Това, което правим организирано е, привлекли сме няколко центъра за настаняване от семейен тип. Около 20 деца очакваме да дойдат от тези центрове. Но, както казах, събитието е обществено, със свободен достъп, така че всеки, който е на този ден в София, може да заповяда. Предлагам тази тема да я продължим след малко, тъй като колегите подадоха кадри от една друга ваша инициатива. Искаме се да поговорим за нея и аз мога да бягам. Тя се проведе през есента на миналата година. За нея откъде черпихте вдъхновение? Кой ви помогна? Как протече? Видях, че някои от участниците са били облечени като супергерои. Защо? От предишния репортаж Саиф и малкия Христо, който бе де-факто нашия маратонец, който тогава взе участие благодарение на нас, решихме, че искаме да направим едно благотворително бягане. Ние сме хора, които се занимават така активно с спорт и не просто да участваме на поредния маратон, а да го направим малко по-благородно и насочено към дете, което не може да си го позволи. Това е малкия Христо, той е болен от детска парализа. Радостта в очите му е нещото, което така ни накара и ни мотивира да се организираме, да осигурим тези костюми на супергерой. Оттам дойде и вече нашето име, Heroes Wanted. Ние искаме ние търсим герой и искаме да покажем, че всеки може да бъде герой. Просто трябва да отдели малко от свободното си време, за да получи тези детски усмивки. Какво друго е необходимо, за да си супергерой, особено в детските очи? И какви хора биха могли да се присъединят, освен такива, които имат желанието и биха могли да заделят малко време? Време. Единственото е време и желание. Един път човек види ли детската усмивка, особено на лицето на Христо, който не може да говори, той говори със своите очи. Това е достатъчно да те мотивира за цял живот. Работата ви с какви хора и с какви проблеми ви сблъсква и как възникна идеята за Heroes Wanted, този лов, това търсене на герой? Не е ли малко трудно днес?
Не, няма невъзможни неща и когато посвещаваш малко от времето си на такава благородна кауза, нещата наистина така идват при сърце. Ние сме се фокусирали върху всякакви деца в риск. Христо, който е болен от тежка болест, сега ще участваме заедно с деца без родителска грижа. Също така обръщаме внимание на емигранти, деца на емигранти, които също са в доста рискова ситуация поставени. Това е нещо, върху което сме се фокусирали. Вие как станахте част от тази инициатива? Как станахте герой? Какъв сте по професия? Въобще вашата лична история? Беше много спонтанно организирането на бягането с Христо и може би точно Христо беше моя мотиватор. Когато го видях, той да се смее с своите очи и да се радва на това, което преживява. Това ме накара да посветя повече от времето си на подобна идея. Не е ли трудно? Имате ли обратна връзка? Държавата помага ли? Децата са нещо, което си заслужава да прави всичко заради тях. Държавата със сигурност не пречи. Не би казал, че помага, но там проблема не е в желанието, а по-скоро в тежката административна машина, която трябва да се задвижи. Ето сега и с организацията на Свети Великден нещата доста опират до община, до държава. С какви трудности се сблъсквате? Чисто административни процедури, за да организираме такова събитие на едно такова публично място като градската градина, трябва да се мине през общината. Общината понякога не ти отговаря на време или има някакви други идеи за това пространство. Имаме желание, примерно, да популяризираме събитието в новите мотриси на трамвай номер 7. Те имат много хубави видеомонитори вътре. Все още не са ни отказали. Надявам се да ни потвърдят тези дни. Това са пречките, но те са пренебрежимо малки пред залога, който сме си сложили. Целта, която гоним. Какви други залози сте си поставили и какви цели гоните от тук нататък? Да направим един много весел празник, много пъстър, много шарен, да има много деца и те наистина да се радват и да го превърнем в традиция. Нашето желание е всеки месец да правим подобна инициатива с различна тематика. Такава е целта пред сдружението, което сме си поставили. Какви други хора ви помагат? Кой е вашия екип? Ние сме приятели, които всеки се занимава с различни неща, всеки работи на различно място. Обединяващо нещо е любовта към децата, може би. Приятно се изненадах, че има много доброволци, които искат да ни помогнат. В момента, в който анонсирахме инициативата в социалните мрежи, може би около 20-30 човека в момента така са заявили желанието си да бъдат част от Свети Великден, да отцветяват заедно с децата яйца, да карат колелета с тях, включително и да участват като инструктори в курса по Какъв тип хора са те? Тези, които искат да помогнат? Млади хора са, може би между 20 и 30 години, с сериозни ангажименти, учат, следват или работят някъде, но въпреки това са готови да посветят голяма част от свободното си време на подобно нещо. Може би ще ме оборите, но и друг път в това студио с мои събеседници сме коментирали, че като че ли само на големи празници, като Коледа и Великден, се сещаме за това, че бихме могли да помогнем, да отворим сърцата си към каузите на другите, към техните съдби. Така ли е или греша? Надявам се да не е така. Надявам се да не е така и независимо, че сега събитието, което организираме, съвпада с великденските празници, надявам се следващото, което го планираме за началото на юни, тогава няма да съвпада с подобен голям празник, да бъде достатъчно популярно, поне колкото от Свети Великден сега. Какво предстои през юни? Вероятно нещо свързано с Деня на детето, с един специален празник. Да, но идеята ни е да го направим малко след 1 юни и да го направим във връзка с приключването на учебната година. Пилотно сме го нарекли Ваканция здравей. Искаме да направим един спортен празник в Южния парк, който да бъде
по-различно от другите спортни празници, които хората познават. Всеки може да играе футбол и баскетбол на улицата. Искаме да направим спортен празник с по-нестандартни спортове. Поне такава ни е идеята в момента. Да има, примерно, скейтборд, да има паркур. Спортове, които са популярни сред тинейджерите, но те не са масовия спорт, за които, примерно, държавата би отделила средства или биха предизвикали сериозен интерес. Ще има ли второ издание на "И аз мога да бягам"? И може би да сигурно. споменете как ви се преплетоха житейските пътища с Саиф? Саиф и Христо, нашия маратонец, работят заедно в тази школа по крикетна маса, адаптиран за деца с заболявания. Де-факто той бе основната движеща сила и ни помагаше да организираме събитието миналата година по време на маратона. Ами, да ви пожелая успех на всичките тези хубави инициативи, които сте си поставили като цел. Мой гост беше Иван Павлов, един от организаторите, инициаторите на тази благородна кауза с име от Свети Великден. Разбрахте, на 30 април от 10 часа 200 яйца ще чакат децата, за да бъдат осветени.